Линкон е бил гъски оффроуд. Няма пата, не се гледа. Киле, на смис, за по-широката явност. Киле, до кай смисъл хай, ма? Уже 5-6 километри. Яче? Оле, надоле си. Ама беше на горницата да бе. И на горницата е, това е. Не трябваше на средо горница никъде. Са стана да ти. Ти с голем. Се стираш и няма и да. Ето сега. Ай. Миленко не бил гърски. Доста бе ти. Доджи и уча се. Мале, како охко не ти извади гранка. Дишиш. Това е това! Дървото! Ова! Пробай, пробай! Добър, добър! От! Значи, драги гледачи, после дълги напорни пътувания. Клипче? Да, да. Вече не е проводен патът. Айде! И по силото на МВР-а Скопие се вратя назад. От тук патът ти биде продължен пешки. Меѓутоа! Планина и брда руши ова! Ова е та упорност на, на децата! Ова планина е... Полека бе, полека да ти им ќе не потепаш си тук пичко. Ей! Леле! Одиш! Е, так. А зашо не го остави на средина, бе? А? От тука патот ќе биде продолжен. Пешки има околу... Колку километри? Околу 5 километри има до селото. С бажди. Дојдеа се да не снимам масово мамо. Ајде! Не снимам, снимам. Гъз бабин да ти е, бе.
Ajde, bravo. Ajde, Mitić. Što pravi? Pa, se repetira prvo. I otišao, nisi li tešno nama se tijelo. Slušaj kada radi. Tri.